Здравейте, аз съм Мони и тъй като пролетта дойде с пълна сила, реших днешното видео да бъде посветено на няколко тенденции за сезона. Много пъти съм ви казвал, че якето тип бомбър е едно от нещата, които обичам да нося и си мисля, че задължително трябва да присъства в гардероба на всеки мъж. Но този сезон цветното бомбър яке определено доказва, че традициите не са това, което бяха. Чинопанталоните са друга дреха, която си мисля, че трябва да присъства в гардероба на всеки мъж. Но имайки на предвид топлото време навън, защо да не ги скъсим? Топлото време предразполага и носенето на сандали. И за щастие за този сезон си има фаворит. Това са кожените сандали с широка каишка и дебела подметка. Ако късите чинопанталони пък не са подходящи за времето навън, тогава на помощ идват новите чинопанталони с по-широка кройка. Благодаря ви, че изгледахте видеото и стигнахте до тук. Ако ви е харесало, може да се абонирате за каналът на M-Style. А ако съветите в нашия канал не са ви достатъчни, може да ни следвате в нашите профили в Facebook и Instagram за ежедневно вдъхновение. Благодаря ви!